First of all, I would like to clarify who am I. I was already introduced, even if I do not understand the language, to be honest. My name is Roland Bartima. I'm working in the Department of Automation Academy. Отдела автоматизация, който се занимава с семинарите, обучението за служители на PNR, също така и за нашите клиенти. Какво ще видим днес? Или по-скоро през следващите минути ще ви дам идеята каква е нашата компания, откъде сме ние и също така нашите изисквания. Какви изисквания имаме вътре в компания за образование и документация. И също така ще ви покажа работния проект за така наречените записи и за локализация, която е основна част от нашия бизнес. И последно, но не най-маловажно, ще направя едно заключение на моята представене. PNR беше основана през 1989 от господин Бенер и Райна. Това е австрийска компания. Ние сме близо до Залцбург. И двамата собственика в миналото са работили върху автоматизацията. Тази област е доста широка. И ние разработваме и произвеждаме хардуер, както и софтуер. Какви са нашите клиенти? Това са така наречените OEMs, производители на оригинално оборудване. Ние произвеждаме както хардуер, така и софтуерните ни продукти на машиностроители. Такива, които правят електромеханични части и използват нашия софтуер за контролиране на машините и накрая те произвеждат, продават продукта до други клиенти. Предполагам, че вие вече най-вероятно, сигурен съм, че сте имали връзка с нас, например, Coca-Cola. Няма някой да не познава. Това е един от нашите клиенти. Не познава дали Nestle тук? Има ли човек, който да не познава Nestle? Това е другия продукт. Тук в България видях или по-скоро чух, че вие имате добри зимни курорти. Има ли тук скиори? Да. Така, последно искам да ви кажа, че също така ние имаме и оборудване в риболова и значи тези ски компании, Fisher и Atomic, където се използва нашия продукт. Ние сме на международния пазар, имаме 168 офиса, които са разпространени в 68 страни, т.е. по целия свят, и като цяло имаме 2400 служители. Повечето от тях се намират в главните офиси в Австрия, защото там се намира и нашата производителна нашата фабрика. Затова ние имаме този лого, направено в Австрия, и нашите продукти се продават по целия свят. По отношение на областта на автоматизацията, ние се занимаваме и с софтуерни продукти. Може би вече сте чували за SAP. Те са съвместими с SAP, но това не е главният ни фокус. За нас фокусът е върху следните софтуерни продукти. И имаме собствена разработена софтуер. Това се нарича автоматизация. И също така имаме и продукти, произведени с нашите партньори. Servosoft и къде е връзката между отделните софтуерни продукти? Връзката е, че съдържанието е много техническо. Всички продукти работят с високо технологично съдържание.
по-нататък. Те са също така и доста сложни. Може би по-сложни от SAP, не знам. Аз не използвам SAP обикновено, за да си запиша работното време. Това е за мен достатъчно. Последните две неща. Потребителските групи. Ние имаме различни потребителски групи. Различни хора работят с софтуера. Като се започна от млади инженери, които току-що са завършили от университета, и също така имаме и служители, които са работили вече 30 или 40 години в областта на автоматизацията и сега започват да работят с продукти на P&R. Тоест, ние имаме хора с различни възрасти, от млади до стари, и също така знанието и технически им опит е различен. И освен това, ние трябва да вземем под внимание и международният елемент, защото ние работим в 68 страни, което означава, че нашите колеги в източните страни, да речеме, използват също използват този софтуер като от западните страни, така че има различни културни разлики или просто разлики, да ги наречем така. В миналото, по какъв начин ние изготвяхме документацията и как обучавахме нашите служители и клиенти? Правихме го, както вече чухме днес. Ние подготвяхме документи с много скриншот. Така че имахме страшно много работни документи с страшно много скриншотове. Имаме около 72 различни документа и всички тези документи трябваше да бъдат преведени на различни езици. И ако се появеше нова версия на софтуерните продукти, ние трябваше да махнем скриншотовете и да вкараме вътре новите скриншотове. Сега това време отмина и ние имаме проблема, че тези програми ги има на различни езици. Това означава, че ако софтуерът го имаше на немски в и са му необходими скриншотове на немски, той може да има на немски. Също така английско говорещите служители се нуждаеха от тези продукти на английски. Така на китайски и така нататък. И ние казахме, не можем да изпълняваме тези изисквания с този вид документации. Търсихме по някакви решения, т.е. софтуер, как да разрешим този проблем. И първото беше най-лесното. Да вземем софтуер, където записваме програмите и ги разпространяваме на нашите клиенти и на нашите служители. Нека да погледнем сега какви са изискванията вътре в нашата област. Както вече казах, първо запис, документиране. Това трябваше да бъде гъвкаво и да работи по-добре и по-ефективен начин. Втората част, трябваше да приспособяваме съдържанието, да го мъничко в различните части на света. Гъвкавост. Третото изискване. Това е също много важно. Ако процесът трябва да се промени така, че да може да съответства на нашите изисквания, както на електроинженера, така и на хората, които работят в IT областта. Локализация. Както може да си представите, след като имаме 68 страни и толкова много офиси, ние наистина трябваше да можем да локализираме нашите продукти. Това е задължително. Следващия елемент, ако имате много съдържание, имате нужда от администриране. Трябва да администрирате различните съдържания и също така различните езици. Съдържанието при локализацията, което се взима от системата. И също така имаме и оператор, който работи със съдържанието. И това трябва да бъде също съобразено с неговите нужди и неговите изисквания. И така, да видим.
Мислите ли, че today? What would you say? I think it does not fit 100%, and for sure not for our requirements, because as we are starting with the recording, it's not a big problem, I would say. It's okay. The problem comes then with the localization, and also if we get a new version of a software, so we have to do all the steps, all the process, we have to do it one by one in the same на по една, по същия начин отново. Така че за нас решението не е много добро, също така гъвкавостта ни се губи. И накрая ние търсиме различно решение поради TTS и това е това беше, или по-точно това е нашия избор. Този софтуер, този инструмент изпълнява нашите изисквания в международната област. Искам да ви дам идея какъв е процесът в BR, за да се получи крайен резултат и за какво трябва да се грижите от самото начало и кога продуктът или съдържанието вече са завършени. Ето защо ние имаме един процес, който се състои физически от три фази. Първата фаза е подготовката. Втората фаза, това е самия запис, документирането, а третата фаза, това е превода и публикуването на материалите. Нека погледнем по-отблизо различните фази. Фаза подготовка. Както за много неща, това е едно от най-важните неща. Ако нямаш ефективна и добра подготовка, няма да си получиш добри резултати обратно. По отношение на записите, трябва първо да определим какви са нашите очаквания, кои са потребителските групи, защото ако нямаме отговори на това, не можем да си отговорим на въпроса какво ще бъде съдържанието. Защото за един инженер в областта на IT ще бъде различно, отколкото за електроинженер, например. Тази стъпка е така наречения storyboard, т.е. какво трябва да запишеме. Започваме с скриншотове, записваме, отваряме първо документа, пренареждаме го, принтираме, т.е. имаме стъпка по стъпка това, което трябва да се направи. Разбира се, от опит мога да ви кажа, че ако направите така, ще имате малък проблем. Ако не подготвите сториборд, ще бъде много по-бавно. Така че в този случай сториборд е една много важна част от целия процес. Последната част от този процес, това са така наречените образци или темплейти. Днес вече видяхме такива. Трябва да провериме дали тези образци отговарят на вашите нужди и дали са подготвени по начина, по който да отговарят на вашите нужди. След като завършим подготовката, трябва да започнем с записите. То е съвсем лесно, както вече беше показано. Минаваме през сториборда, след това редактираме съдържанието. В зависимост от това на какви езици е изготвени, какъвто и да е езика. И освен това, ние трябва да създадем курсът, т.е. уроците, да ги обединим в един курс, за да покажем на нашите клиенти как да използват диагностичната функционалност на нашия софтуер. Примерно в един курс може да имаме 10 или 15 урока и от тях могат да се подберат онези, от които се нуждаем. Добре, когато това направиме това, започваме локализацията, т.е. превода. Искам
на следващия сайт, на следващия слайд, на следващия екран да ви покажа колко лесно се прави с TTS. Имаме различни версии и за това е важно да се знае какво се променя от последния запис до този, който правим сега, така че версията също е много важен въпрос, с който работим. И накрая, но не на последно място, публикуване на материалите. Тоест, нашите клиенти могат да получат достъп до нашите материали. Да погледнем по-отблизо локализацията. Тя се прави много лесно, няма да отделя много време. Работим така. Имаме съдържание на немски език. Имаме много добра експортна функционалност чрез Excel XLIF файл, който отива в нашия отдел за преводи. Там имаме памет за преводи и подготвения XLIF файл ние импортираме и накрая го получаваме завършен на английски език. Разбира се, не става въпрос само за английски език, може да се направи на много други езици, както ще видим по-късно. Така че този процес е много лесен и достъпът е много лесен и бърз. Смятам, че вече сте заинтересувани как такъв продукт, как изглежда този продукт. Аз ви приготвих три примера. И тези три примера се отнасят до начина, по който ние използваме съдържанието. Имаме три различни начина за това. Първият е, наричаме го презентация, режим презентация. По този начин ние показваме как нашия софтуер работи и ако има нова версия, можем също да покажем какви са характеристиките и новостите в тази нова версия. Това е алфата и бетата на софтуер. Разбира се, вие монтирате този, инсталирате този софтуер при вашите клиенти и можете да им покажете как работи. Но ние не вършим това. Има голяма разлика между реалната система и така наречената система на симулация. Това е което ще ви покажа сега. Така, смятате ли, че това е проблем с езика тук? Казвам, че е окей, защото тук виждате студио автоматизация. Това са очакванията. Отваряме студиото автоматизация. Минаваме през тест прозореца и така нататък. Съвсем лесно, да, много е лесно. И за да ви дам идея колко всъщност, колко лесно е, ще променя режима. Както виждате, това е режим презентация. Ето как можем да го използваме семинари, на нашите семинари, когато стоя пред публика, когато говоря и когато им представям този софтуер. За нас също е добре, извинете, така, имам мъничък проблем. Този режим на презентация е едно преимущество, защото ние можем да се фокусираме върху съдържанието. То вече е записано, което означава, че когато аз представям софтуер, характеристиките и функционалността,
Аз не показвам нещо, което не искам да покажа на клиента. Аз просто си следвам червената линия и изпълнявам изискванията на обучението на сесията, която представям. Езика, на който е показана тук, е южнокорейски. Така че ние сме кликнали на... Имаме офиси в Сеул и там се прави превод и нищо не се пипа, защото превода се прави чрез TTS. Това е софтуер, който е произведен от BR, от нашата компания. Това е Automation Studio. Втората част, това е така наречената интерактивна дейност. Тук може директно да работят присъстващите на семинара. След семинара те получават съдържанието и могат да опитат как се прави. Вече чухме, че ако правим нещо и спрем за няколко дни, за седмица, вече може би няма да знаем как се прави. Тук ще видим пак различен език, който може би няма да разберем. Така, това е на немски. Един чудесен пример, защото виждаме различни други софтуерни инструменти, така че този инструмент работи с други части. Няма да се спирам много подробно на преглед. Това е една много кратка последователност. Това е Help Explorer. Всеки, който купува нашия продукт, може да намери специфични въпроси, които го интересуват и да получи помощ за тях. Много по-удобно е да видиш чрез пример как се работи. Какви са нашите следващи стъпки в BR? Можем да видим дали можем да използваме TT Knowledge Force в сравнение с PowerPoint. Австрийците са много странни хора, но имаме преимущества при сравнението, защото имаме процеса локализация, при който много лесно се превежда съдържанието на различните езици. Аз съм подготвил тази презентация примерно за немския офис и след това съм го монтирал, инсталирал на лаптопа тук и след това съм видял как се изменя. Не беше много добре. Тоест, могат да се получат някои проблеми. Това беше първата част. Нека да видим каква е втората част. И ето защо ние сега сме във фазата на оценка, т.е. система за управление на обучението. TTS to get some ideas which LMS are nice to use. Good. The conclusion for us, we have a defined workflow. We have the reusability given because of the re-recordings which were shown. We have the different player modes which we are using for different approaches. And last but not least, the integration to web-based solutions is given.
And finally, I can мога само да ви кажа, че повечето съдържание се трансферира визуално, така че 65% от това, което виждате, гледате по визуалния начин. Така че това поддържа интереса към семинарите и към обучението, прави ги интерактивни. И точно това е, което иска да ви кажа и да ви покажа. Има ли въпроси от вас? Това, което искам да питам е, видях презентацията, много е добра, браво. Може ли да ни дадете пример как измервате успеха на внедряването на този софтуер? Това вече е за нас успех, ако не получаваме 3000 обаждания към саппорт екипа. Но също видяхме, че бяхме, когато бяхме с отдела по саппорт, ние подготвяхме съдържание и те казват много по-малко обаждания по отношение на поддръжката. Но когато сравните внедряването с инвестициите, тогава плюс ли е в полза на внедряването или не. За да, ако трябва да бъда честна, аз не съм в такава позиция и не мога да ви кажа за този вид изчисления. Може би това е един въпрос, който моят шеф би могъл, но чувството ми е, че наистина имаме големи предимства. Това отговаря на вашия въпрос и горе-долу. Благодаря. Нека да благодарим на господин Вагнер за чудесната презентация.